Над 30 000 души участваха в молитвата за Стара Загора. Спектакълът бе кулминацията на проявите по повод 140 години от подвига на бранителите на града. Старозагорци се помолиха заедно с негово високо преосвещенство митрополит Киприан за Стара Загора, показвайки, че 140 години след саможертвата на бранителите, паметта за тях е жива и се предава на поколенията. На този хълм, на тази дата, българи и руси заедно показаха, че духа и желанието за свобода са по-силни от всичко, дори от живота. Те дадоха най-милото си, за да се пожертва в името на България, в името на това днес да има Стара Загора, да има страната ни, да ги има децата ни. Преди 140 години самарското знаме остана неопетнено. То беше спасено от българските войни с помощта на техните руски брати. Българите успяха да извоюват свободата си със своята кръв. И макар и Стара Загора да беше опожарена, тя беше възстановена и затова днес имаме този красив град. Макар и по това време да са мислили много хора, че никога на това място повече няма да живеят хора. Затова са и тези бранители зад нас. Те символизират именно това – вечността. Това, че Стара Загора ще има винаги, че старозагорци ще бъдат тук, че българите ще бъдат тук. Пред паметника бяха поднесени венци от името на председателя на Народното събрание, вице-президента община Стара Загора и Старозагорски военен гарнизон, заместник-председателя на Народното събрание, вице-премиера, министъра на отбраната, областната управа, Общинският съвет, Тракийски университет, Мини Марица Исток ЕАД, политически и обществени организации и много граждани. Жителите и гостите на Стара Загора наблюдаваха уникален по рода си и мащаби за България спектакъл. С възможностите на визуалните изкуства, невероятен звук и светлина бе представен един нов тип градски ритуал в памет на загиналите и дадените свидни жертви по пътя към националното освобождение. В автентична среда на историческия хълм Чадър могила, където са се водили реалните бойни действия преди 140 години, спектакълът интегрира основните компоненти на посланието, което се съдържа в него – саможертва, традиция и вяра. Подобно съчетание от музика, глас, светлинни ефекти и присъствие по мащаби и технически параметри се прави у нас за първи път. Изключително въздействаща за публиката бе молитвата на старозагорския митрополит Киприан. Господи Исусе Христе, Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна и човеколюбието неизмерима глъбина. Ние Твоите, недостойни ръби, със страх и трепет падаме пред величието Ти и смирено принасяме на Твоето добросърдече благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към жителите на град Стара Загора. Ние Те славословим, възхваляваме Те, възпяваме Те, Те величаем като Господ и Владика и падайки пред Тебе пак Те благодарим и смирено измолваме Твоето безмерно и неизказано милосърдие. И както сега се удостоил ръбите си да приемеш моленията им и милостивно да ги изпълниш, тъй и занапред нека Те, като преуспяват в любов към Тебе и ближния, и напредват във всички добродетели, да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички Твои верни люди. Избави църквата си и този град от всяко злополучие и дай мир и безметежие, да винаги да принасят благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец и Пресветия, благ и животворящ Твой Дух. В едно същество прославения Бог, и да ги удостоиш да ти принасят всякога благодарствена молитва, да ти казват преблаги слова и да те възпяват. Слава Тебе, Боже, благодетелю наш, во веки веков. Амин.
Емоцията достигна своя връх с началото на светлинния спектакъл, който озари меморяла с десетки лъчове. Музика, светлина, глас и кадри на децата и правоците на Стара Загора, прожектирани върху самите бранители от меморяла, се събраха в едно.